Блок 28 в Хасковския квартал Орфей е създаден преди повече от 50 години. В него живеят около 90 семейства. Хората са подали всички необходими документи, с които да участват в процедурата по саниране на плана за възстановяване и устойчивост, но са попаднали в списъка с резервите. Що се касае от нашия блок, всичко се изпълнили. Всичко. Обаче документите изпращава в София, сега дали са пристигнали, дали не са, дали сме одобрени, каза, че сме в някаква резерва. Това да не е футбол. Не е справедливо. Не може едни да ги санират, а другите да останат така, че ние да си поемем част от такова, да плащаме. Не е редно, не е честно. Там не знам какво мериха, какво направиха, попълваме, подписаме се и до там. Те не искат да насанират. Искат пари сам. Подадените за саниране в Хасково блокове са 54 на брой. Одобрените са обаче само 11. Не сме доволни, защото мисля, че свършихме по най-добрия начин работата. Домоправителите сами участваха, сами поканиха фирми. Надяваме се да бъде преразгледана програмата, тъй като бяха одобрени индикативни бюджети. Индикативният бюджет за община Хасково е 30 милиона, в крайна сметка ние влизаме само с 11 милиона. Жилищните сгради, които не са одобрени в първия етап на програмата, ще могат да участват във втория. Всяко сдружение на собствениците обаче ще трябва да осигури самоучастие в размер на 20% от стойността на допустимите разходи по проекта. Аз не виждам колко хора ще се съгласят, защото на толкова хиляди 20% и като ги разфърлиш на 24 апартамента, идва някъде 20 хиляди нагоре. Той няма кой да даде тия пари. Няма кой да се съгласи да плати 20% за саниране. Не всеки има тази възможност. Недоволство от решението на Министерството на регионалното развитие и благоустройството изразяват и от други общини в страната, които възнамеряват да го спорват. Сред тях са Димитровград, Стара Загора, Бургас и Смолян.